Супер сила в една капка. Ето как да нанасяте правилно продуктите на Калианто. Започваме с термозащитния спрей, като разклащаме добре преди употреба и впръскваме по цялата коса от около 20 на см. Продължаваме с Full Care крем, като са необходими 1 до 2 помпи за цялата коса. Ключовият момент е да разтриете добре крема между дланите, за да активирате съставките, след което нанасяме добре по дължините. Да, знаем, че сте свикнали с по една шепа продукт, но чуете ли Калианто, просто забравете за обилните количества. След като нанесем крема, сресваме косата, за да разпределим равномерно по цялата дължина. Няма нужда от нищо друго. Сега можете да изсушите косата, както обикновено с сешоар. След като косата е напълно суха, можете да нанесете по същия начин още половин до една помпа крем за допълнителен блясък и мекота. Косата остава хидратирана, лека и лъскава, без никакво омазняване. Това е тайната на Калианто Professional. Професионални, натурални формули, които с малко количество осигуряват максимални резултати. Както термозащитният спрей, така и кремът за пълна грижа имат термозащита, както и пълен комплекс УВА и УВБ защита от вредното влияние на слънцето и околната среда. Два продукта за пълна грижа. Това е Калианто.